Здравейте хора, това съм аз Коко. И аз Боби. И днес ще бъде втора част на базата ни. Малко ще го изчистя, защото Бобито предния път каза, че е изчистила, но като гледам не. Сега покуци, които там са понавряли. Всичко трябва да се изчисти, нали? Искаш да си чисто на газа. Не, отивам само те да ги изхвърля и се връщам. Ти по три време ги Малей, колко бокуци. И това. Тук е сега така. Чистя да Бобито. Хора са сега доста да почистите. За да може да ни е хубаво и чиститко. И тук ми е прозорчето, който се отваря и затваря. И имаме ток, както виждате аз се зареждам в момента. И като се почистихме, имаме тук едно огледалце, не ви го показах в първата част. Чакаме Бобито да може да дойде с самата лопата, за да изчистим. Тук имаме комарник, може да го отворим. Но не е казано, че трябва да го отваряме естествено, защото това е недър. За да не ни влязат мухи и различни други гадни неща. Имаме си контакти, хора с ще изляза. Хора остана да изчакаме само Бобито. Аз не чувам, че се качва. Боби? Да. Айде. И аз си взела лопата. На поточна... Да, лопата. Аз съм събрала тук блоковци. Готови. Някъде. Ако близо не е такова, ще по-да не го слуши. На 3 метра от него слуши. Хайде. Назаде? Дай. Добре. Само събера. Не направих много нещо, бе. Абе, за да сме отворили. И тук ще оставим лопатата. Това ние почистихме, вече е чистичко, може да постигне нещо. Да. Само трябва да намерим какво. Аз знам какво. Какво? Отдолу ще вземем сега там да И хора, може да стоим тук, но не е казано, че ще стоим тук. Хора, вие ще дойдете с мен. Те, Боби, изчакай ни. Боби, с хората идваме, чакай ни. Хора, ние отиваме сега в Бобито, за да вземем различни тъпци. Такова да се спустим. И Боже, тук влизаме в тях. Не знам дали съм показвала, мога ли да покажа? Да. Тук има такава голяма топка, на която може да седиш, да подскачаш. Аз седя почти винаги подскачам на тази топка. Бобито някъде изчезна. Тук е кухнята, там е телевизора, тук е хола. Чувам Бобито. Намери Бобито. Само да показвай нашата стая. Това тяхната стая. Не в стаята. Няма да показвам. Не. Хора, няма да показвам стаята. Хора, 2 момент. Даже 1 момент.
Бобито за сега ще поговори с вас, докато търси Йоргани. Аз вече намерих нещо, което може да сложим в друго. Това е, това ще го отсакам. Успей ми. Тъй, намерихме Йоргани. Хора! Ако искате, елате с мен да ви покажа само кухнята, докато този стиран е в туалетната. Пишете в коментарите колко от вас гледат Гъмбо. Аз казах кухнята. Бомбонки! Черпеха се за рождения ден. Окей. Мани ли? Да. Може ли? Да. Не сега там да се зна. Това хигиена се кашва. Бобито се сега. Ще почистим още малко базата за всеки случай. Ще постелим. Кофе. Бобито тук има дартс. Трябват ни възглавници, Боби. Барбарони ли възглавница? Възглавница, как ще имаш и барбарона, бе? Какво Не бе, то ще е мръсно за барбарона. Да, за барбарона е прекалено мръсно. Егите са. Мръсно, ще ги отцапаме, трябва някакви стари възглавници. Няма никакви стари. Които не се използват. Да. Старите се използват. Ама още... Трябват още. Бобито тук има уно, черна кукла. Има сквиши. Хора, помните ли ги? Това е толкова остарял тренд. Бобито пак избяга. Защо бягаш от мене? Имам малка идея за... да опираме главици. Какво? Искаш да вземеш това ли, бе? Да? Няма, ще ти се карат. Ще ти се карат наистина, не е препоръчително. Хора, ще да падна от голямата топка. Питал се да държа баланс, Бобито да сега търси възглавници. Хора, не ме обиждайте, че такова за базата нищо не правя. Просто Бобито е по-близо, пък и мама ще да се кара, че съм изнесъл нещо от дома. Пък на Бобито ли не се карат? Имам шанс да го спася. Остави на мен, ще му кажа кое да помниш. Телевизор. Бобито гледа и се смее. На Бобито слушалките. Ще открадна на Бобито слушалките. Хора, слушалките на Бобито са в мене. Аз ще ги взема за у дома. Няма да ги върна. Има слушалките на Бобито. Коко, върни се! Остени слушалки! Хора, взех и слушалките и няма да ги върна. Хора, сега търсим още поне една-две лазганици. Боби, ще ти се карат ли, ако вземеш днес? Не. Но сега ще не ги вземеш. Ма после ще ги върнем, нали знаеш? Ще стоим там малко. И хора, сега отиваме в нашата база. Хора, може да трябва да правим трета част. Но ние ще правим много клипове в базата. Малко побутвам Бобито, защото не спира да гледа телевизора. Аз за сега ще си взема нещата. Боби, искаш да ти помогна? А? Боби? Сега ще ти помогна. О, трябва да се случи. Те хора. Оп.
Взимам нещо от Бобито, само да се обуя. Може ли? Да. Ще си чехли на тефтили с масло с обувки. Успяхте да видите даже какво има вътре в къщата на Бобито. Така, хора. Сега взимам на Бобито някои неща. Колко лазганици взе? 3, 2. Трябваше 3. Нищо. За мен е зелената. Хора, отиваме към базата. Добре, че базата не е толкова далеч от Бобито. Боби, остави тук малко нещата, да може да го изметем още малко. Да. А трябва някой да вижда, да гледа да някой да ги. Никой няма да ги вземе, бе. Не, пречувам се. Бобито вече се насрани. Не са. Всички ти видяха лицето. Дай. Може да кажете ми как съм изчистил? Той е Бобито чисти. От 1 до 10. Да. Сега Ако има и над 10, няма проблеми. ще ви покажем. Не мисля, че има над 10. Ето тук ще почистим пайжените. И това тук ни е късметлийската монета, която ще ни Да, носи да. късмет за абонатите. Сега ще я хвърляме. Не се хвърля. Монета не се хвърля. Не бе, казвах ези или тура. Ако Да, аз да я хвърля. Добре, Чакай, ако е тура, ще стигнем до 200 лайка, ако е ези, 200 абоната. Ай, пак. Не се хвърля. И какво се падна? Изи. Значи събираме 200 абоната. Хайде хора, да видим дали можем да постигнем. Сега да ми Трябваше ни един парцал. нищо. Сега можем ли да постигнем това постижение? Ако успеем да постигнем... Имаш ли парцали? Не. Не. Нищо. Ако успеем да постигнем ако успеем да постигнем това, ще направим видео, в което правим 24 часа нашата база. И ще покажем какво правим тук. Как ви? Бобито сега ще държи малко, за да мога да разселя си. Само на като дай, мога първо да го разселя. Излез от тук, ще разстилвам. Не. Ще разстилваме ето това, надявам се, че на Бобито няма да се карат. И аз. Ако се карат, Спокойно. да се оправи. Ти хора, обаче две отдела няма да стигнат. И нищо, колкото стигнат, важното е да свършим. Той е вързано за Бога. Пластик. Какво беше това? Грамата и се правите. Не, грацило да е. На, това е чик. Аз къде да ме търсих? Ето ти го. Хора, ето сега пустиваме. Ама не стъпвай върху него. И телефона падна хора. Да пака. Но нищо. Сега ще почистя първо където стъпах. И Богото ще ми даде второто. И надявам се, че сега хора след малко ще завършим клипа и ще направим втора част. Трета не. Трета ли е? И е втората. Да, обърках къде. Гледайте. Нищо не става. Грешка на езика. Опа, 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 хора. Сега ще ви покажем какво се получи. Добре се получи. Но само събуваме обувките. Естествено, че аз съм ето тук. И хора, ще... Да уят, бе. Гълъб просто. Гълъб. Ево, гълъб, знаеш колко е кацане тук, колко ще насъл. Що? Защото знаеш как ще... Гълъбтън, това беше гълъбтън. Хора, ние ще си... Ето тук, за да мога да се заеждам. И хора, затова ще свършим клипа. Чао, хора, това бяхме ние. Боби и Коко. Чао!